яко. Как да вас снимам? Аз снимам, аз правя клип. Оле, оле. Супер времето, в сравнение с вчера. Много трябва да светли. Ето, това е вечер. И сега тръгнем да ходим от Шамандура на Шамандура, ще ги пущаме назад да се влачат. Свана ли му? И Волфрамов тежък е, малък е, обаче е тежък. Ами това е. Значи той това е лошо, като е лек, ми пада много надолу, пак трябва да върви горе-долу метър надолу, да не е баш на самата повърхност. Да, да. По-голям успех има така. Другия вариант, трябва да го пускаш да пропада, то като има вълнение, абсурд. Вчера направо го такова ще го дигаш. Равняк. Аре, браво. Давай, снимай. И тази голяма. Давай. Чай да фърля до него да видя. Къде е, бе? Фърлева дали да закачим. Айде, шефа на кепа. Давай. Пускай. Герош, може ми пускай, ма. Не, изчакай го. Две ли са? Моля ги видиш отгоре. Те са... Ей, още спадането удари, ма. Не можа да се закачи. Да. Закачи го. И яко. Как да вас снимам? Аз снимам, аз правя клип. Оле. Откачи се. Тук е. Тук е. Ей, бачи, кой е яко упой, човек. То още с падането, Героко трябва да го кепна. Не бе, аз го кепна просто. Скочи и се откачи, ей. Няма, моето па скочи, натръсна главата и веднага се откачи. Браво! Тук е. Ето го. Откачи се. Не го тръщах карата. Откачи се. Тук са. Жика, тук са. Да. Браво. Това много опова. Ето го е. Не е малко. Добро е.
Ту е. Да. Де бързан, де? Абе, не са толкова настървени, откачат се. Бая надолу слезна. Избягай, чакай, Геро. Не така, Отдолу ти трябва, да. Под него трябва да ти е кеп. Дай аз го искаш. Аре вътре, готово. Браво! Също е, да. просто само борда. Гони, джига. Чукна и се откача се. Дай му де. Дай му малко. Айде, фана го. Браво! Айде, браво. Геро. Пак се откача човек. Аре, дай. Геро, дай тако. Маячко е. Не е маячко. Севчето направи, бре! С комрия. Това е модел Колес се казва, с малките очи. Няма смисъл. Няма смисъл. Сакър го оплетем, това е много... Това са пред. Аз май започи. Няма никакъв смисъл. Браво! Браво, Мастера се. Старвар, Маячко ли беше? Супер. Аз му викам майки, Оп. Аз го дянах. Пана ли му? Да. Браво! Аз ги видях. То и аз ги видях на чекам четвърти. Го напълно. Откачи се. И моите се откачи. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free.